За осма поредна година се проведе традиционният благотворителен бал Коледни ангели, по време на който се състоя и конкурса Миси Мистър Нация. Участниците се представиха в национални носи от различни краища на България. А кои са победителите, вижте ексклузивно в следващите минути, специално за вас, зрителите на канал 3. За осма поредна година носителките на титлите Мисис България, Лейди България, Мисис Баба и Мисис Дама на годината се превърнаха в коледни ангели. Кампанията събира средства за различни каузи. Омъжените красавици предоставиха предмети за благотворителна разпродажба, организираха томбола с предметни награди. За трети път в благотворителната инициатива се включиха и децата на известните майки. За 8-годишната си история благотворителната инициатива е събрала и дарила на нуждаещите се над 650 000 лева. Тази година средствата събрани от тях ще отидат при дама, която се нуждае от гръдни импланти вследствие на претърпяно злокачествено заболяване. Успоредно с тази инициатива за първи път се проведе конкурса Мис и Мистър Нация, а победителите ще имат възможността да представят България на международни конкурси. Специален гост на събитието беше и Мисис Русия. Момичета, честито на всички. Ще започнем първо с теб. Какво е усещането? Има ли вълнение? Естествено, усещането е невероятно, несравнимо. Очакваш ли да вземеш именно тази награда? Не, нямах представа, че ще получа наградата. Но си имала желание, щом си тук? Естествено, че имах желание. Живота, как искаш да се реализираш? С какво се занимаваш? В момента уча руска филология в Софийския университет. И все още не съм мислила чак толкова за напред. Може би като преводач или преподавател. Сега ти предстоят международни конкурси. Ще се подготвиш ли по специален начин? Ще бъде ли още по-вълнуващо за теб? Естествено, че ще бъде още по-вълнуващо. Ми предполагам, че ще положа някакви усилия да се подготвя. Виждам, че тук така сте настроени приятелски, няма конкуренция. Да, и аз не забелязвам да има конкуренция между нас. Всички сме дошли тук да се забавляваме. Ти си най-малката участничка и победителка, тинейджерка. Какво е за теб всъщност това признание? Ами, невероятно е. Аз от малка искам да се занимавам с моделство и очаквах тази награда, честно казвам. Кой те нави да участваш? Как реши да вземеш участие всъщност в този конкурс? Меги Сабова ме нави да участвам, разбира се, с мое желание. И просто така се случи и изключително много се радвам. Получи ли подкрепата на близките, на родителите? Абсолютно. Те застанаха плътно зад мене и ме подкрепят във всяко название в живота. Сега утре на училище с корона ли ще ходиш? Не. Аз съм на програма Homeschool в Америка и се занимавам с тенис на корт. Така че правя онлайн училище, играя тенис и се занимавам с моделство. Играеш тенис, занимаваш се с моделство, да очакваме и някоя титла. Да. Благодаря. За теб какво е тази награда? Мис Интернационал си ти. Много съм щастлива и благодаря на всички, които гласуваха за мен. Наистина, невероятно е чувството. Очаква го от една страна, от друга не. Но съм щастлива, че съм тук. Какво се занимаваш? Уча в УНСЕ администрация, управление. И се надявам, като го завърша след време, да работя в сфера. А с модата ще продължиш ли да се занимаваш активно? Да, разбира се, това е мой. На мен ми харесва това и бих продължила да се занимавам като хоби, както и като моето начинание за напред, ако може би да ми помогне. Питаме и теб. Мис Уърд, как си? Доволна ли си от признанието, което получи тази вечер? Да, радвам се наистина, много съм доволна. Надявам се всички да са доволни и да го намират за правилно. Как премина цялата подготовка и тук до финала? Имаше ли моменти, в които се чудеше това ли е моето признание? Трябва ли да участвам в този конкурс? Не, напротив, аз винаги съм много позитивно настроена, имам достатъчно търпение, въпреки че стоим тук вече толкова много часове. Всичко мина перфектно, без напрежение, поне за мен да е. Чувстваш ли се отговорна с титлата, която получи сега? Естествено, да. Все пак ще представя страната ни някъде в чужбина. Така че това е отговорност. С какво смяташ, че можеш да ги впечатлиш, когато се явиш на международен конкурс?
Ами това все пак е конкурс за красота, значи с красота трябва да ги впечатлявам. Сигурно си с интелект, ето тя, например, но с руска филология сигурно ще ги впечатли. Ти с какво ще се занимаваш за напред и с какво се занимаваш? Аз много занимавам с мода, карам фризьорски и гримьорски курсове. Също така мисля да запиша дизайн, може би в Лондон. Това е. Правиш ли си модели в къщи понякога? Не, всичко върху себе си. Какво си пожелаваш? Пожелавам си настоящата година да е много по-добра от миналата и да съм много щастлива и обичана. Ами, пожелавам си все така да имам успехи в живота и естествено следващата година да е по-добра от тази. Някоя международна титла? Естествено, някоя международна титла. Не съм страната. Ами аз си пожелавам най-вече здраве на мен и на най-близките ми хора изцяло по света. Нека всички са здрави и също така щастие, разбира се. Нека правим това, което ни прави щастливи. Аз също ще се повторя. Най-важното е здрав, да е човек, здравето, късмет и любов за напред. Награда. Какво е за теб да участваш на този конкурс и да спечелиш голямото признание? Конкурса, както вече казах, за мен беше едно предизвикателство, една авантюра. Като цяло съм човек доста любопитен, който обича такива неща. Победата наистина е сладка. Не я очаках, честно казано. От тук натам ще видим. Просто за сега, както ви казвам, изненада и за мен, че спечелих. С мода ли се занимаваш по принцип? По принцип официално не, мога да го нарека нещо като хоби. Занимавам се със спорт, бивш футболист съм, в момента се занимавам с танци и завърших магистратура спортна журналистика в Националната спортна академия. Страхотно, значи имаш всички данни да вървиш напред и да печелиш. Благодаря, надявам се. Това беше едно предизвикателство, както ти самия каза. Още една титла в един успех в твоята кариера, така ли да кажем? Ти си състезател и сигурно ти доставя удоволствие. Точно така, разбира се, при мен е вродено да жаждата за победа. Това беше готино, да, разбира се. Ако бях останал, може би, единствения без лентичка, нямаше да се чувствам много добре, но получих, може би, най-сладката награда и съм доста щастлив. Готов ли си да бориш конкуренцията на международно ниво? Защо не? Какво ще ги впечатлиш според теб? Според мен? По принцип, оставам другите да ме оценяват, както беше и днес, но смятам, че притежавам някакви данни, с които мога да преборя конкуренция в световен мащаб. За теб какво беше да участваш на конкурса и да спечелиш твоята титла? За мен също беше огромно предизвикателство. Не очаквах да спечеля точно тази титла. И също за мен това е една стъпка напред, защото аз искам за напред се занимавам с това, защото това е нещо хубаво и друго няма какво да кажа. Те притеснявам при вас, младите нямат това да кажете. Той е младо момче, занимава се с мода. Това не е мъжко. Не, никой не го притеснява това. А и то аз не съм се занимавал с мода. За напред имаш такова желание? Да, за напред имам огромно желание. Хареса ти, не беше притеснително да дефилираш. Беше си забавно. Да, доста забавно даже беше. Какво искаш да постигнеш, носейки тази лента и на кой пръв ще се похвалиш сега? Искам да постигна много успех след тази лента и ще се похваля първо на моите родители. Още ли не си им казал? Не. Как може такова нещо? Добре. Пожелаваме ти много успех. Какво е един тинейджър да бъде оценен по този начин? Ами, за мен е чест да бъда оценен. Много ми хареса идеята на състезанието, че е благотворително и това е една много добра кауза и много добра причина да участвам в състезанието. Това те е спечелило и за това си взе участие тук. Това е основната причина. Да. За теб имаше ли препятствия по време на дефилетата? Имаше ли момент на притеснение за всичко, което ти предстои тук тази вечер? Да, нормално бях притеснен за през цялото време, защото все пак това ми е от първите пъти. Кога ще споделиш със своите съученици какво си спечелил? Не мисля да споделям.
Що? Ми не знам. Това си е твоята награда и ти няма да се възгордяваш, така ли да разбирам? Да, предпочитам да съм скромен. За напред, в живота, какво си избрал, с какво ще се занимаваш, каква професия ще упражняваш? Ами, това е изключително труден избор. Имам някакво избора и още не съм решил. Но продължаваш с ученето напред? Да, естествено. Какво си пожелаваш на теб самия? Какво си пожелавам? Ми да порасна и да стана добър и честен мъж. Достоен. А с мога да смяташ ли да се занимаваш за напред? Ами, да, нямам нищо против. Да, оценявам това, че ме наградиха с тази награда и ще я запомня. Ще бъде ли отговорно това, че носиш тази награда и със сигурност ти предстоят още подобни конкурси? Някаква тежест, отговорност ли е за теб? Ами да, славата винаги е отговорност, трябва да внимаваш винаги, защото медиите винаги могат да измислят нещо лошо. Смяташ ли като цяло да се занимаваш с мода или си избрал друго призвание в живота си? Ами, мисля да продължа да се занимавам с мода, обаче трябва да занимавам с нещо по-сериозно, с което да изкарвам стабилни доходи, за да имам семейство и всичко. Страхотно мислене, ориентирал ли си се в някаква посока вече? Да, аз съм ученик, тази година завършвам и мисля да следвам международни икономически отношения или журналистика, но още не съм решил и това ще стане. Други награди печелил ли си досега? Да, тази година през пролетта спечелих Мистър Пловдив. Значи продължаваш наградите, имаш призвание в модата, трябва да продължаваш. Какво си пожелаваш? Пожелавам си още много награди и само така да ми върви. Как се чувстваш в България? Харесва ли ти тук? Аз много обичам България. Това е второто ми посещение тук. Първият път, когато идвах, беше за конкурса Top Modern Universe. Сега съм тук за втори път. Имаш прекрасен глас. Как всъщност реши да се занимаваш с пеене? Аз съм певица, моят живот е музиката, а красотата е нещо второстепенно в моя случай. Аз съм майка на три деца. Но въпреки това ти изглеждаш перфектно. Благодаря ви много. Това е живота ми. Аз съм жена изпълнена с много енергия. Имаш ли време за спорт, гимнастика или при теб всичко е природа? Сега ще ви кажа истината. Моята гимнастика са трите ми деца. Всеки ден сме заедно и аз хабя много калории, докато се занимавам с тях. Ти каза, че музиката е твоя живот. Защо? И какво те накара да избереш този път? Когато бях много малка, моя чичо беше учител по пияно. Той ме научи да свиря и постепенно започнах и да пея. Така стартирах с пеенето още от малка и постепенно това се превърна в моя начин на живот. Издавала ли си албуми? Да, аз имам 2 албума и 4 видеоклипа. Може би някой ден ще дойдеш в България за един самостоятелен концерт? Разбира се, само поискайте и ще го направя. Сега продължаваме с светските новини, които подбра за нас Ивелина Кунчева. Най-добрите модни дизайнери, топ модели и стилисти от цял свят се събраха снощи в Лондон за ежегодните награди на Британския моден съвет. Домакин на събитието бе Жан-Пол Готие, който приветстваше всички гости на червения килим. Здравейте, аз съм Жан-Пол Готие и съм на червения килим. Какво очаквате да се случи на церемонията? Ще бъде невероятна вечер. Номинирана съм за модел на годината. Всички сме тук заедно, за да отпразнуваме креативността. Е,
Тези модни награди са едно от най-бляскавите събития на годината. Обличал съм Риана, Кейт Бланшет, Марион Котияр и кого ли още не. Но всъщност, хората, които желаят да носят моите творения, от своя страна провокират моето желание да създавам дрехи за тях. За мен е много важна личността. Трябва добре да познавам човека, за когото творя, за да направя възможно най-добрия модел. Има още много личности, които бих искал да обличам. Чувствам се невероятно, радвам се да присъствам на тази бляскава церемония. Прекрасно е да бъдат отличени най-добрите таланти в модния бранш. Аз съм модел и работя с едни от най-добрите стилисти в света. За мен е истинско удоволствие. Роклята, с която съм в момента, е истинско произведение на изкуството. Ушите е специално за мен от дизайнера Джулиан Макдоналд. Много съм щастлива, че имам възможността да нося негов туалет на церемонията тази вечер. На церемонията присъстваше и малкият син на актьора Уил Смит, Джейдън, който сподели, че за него е истинско удоволствие да се срещне с хората, които го вдъхновяват. Тук съм за първи път. Исках да почерпя опит, да се срещна с хората, които са мои идоли. Много съм щастлив. За мен е истинска чест. На събитието присъстваше и винаги мрачния Мерилин Менсън, който сподели плановете си за наближаващите празници. Мразя Коледа. Обикновено не празнувам на този празник. Някои от приятелите ми обаче честват Ханука. Почива се по-дълго, раздават се много подаръци и мисля, че ми харесва повече. Дори на Коледа никога не украсяваме ока. Категорията за най-добър международен модел на годината призът отиде при Джиджи Хадид, която се съревноваваше с сестра си Бела и най-добрата си приятелка Кендъл Дженър. За най-добър британски моден лейбъл бе обявен Александър Макуин, а призът за лидер в международния бизнес отиде при Гучи. Журито на Британския съвет за мода, определило наградените, се състои от 800 души, видни фигури от модната индустрия. Следва рубриката ни Лица и днес на връх Никол ден ви срещаме с един именник, който обаче все още не празнува. Той е на работа. Кой всъщност е той? Деси Жаблянова ще е при него в следващите минути. Деси, здравей! Криси, уважаеми зрители на канал 3, намираме се тук в клиниката на доктор Николай Георгиев. Днес на Никол ден нека отново поздравим всички, които празнуват и именно за това ние сме на гости на един Николай, който е на работното си място. Здравейте! Здравейте! За нас е удоволствие днес да гостуваме при вас на вашият имен ден. Виждаме, че сте в работно облекло, което означава, че на този етап все още не празнувате. Ами да, още не сме започнали да празнуваме, макар че на човек, който хобито му е работа, всеки ден е празник. Ще има ли тази вечер обаче нещо по-специално, да празнувате, да се веселите с приятели, с голяма компания? Не, голяма компания няма да има. По традиция вечерно време се събираме вкъщи, майка ми е приготвила риба и семейството, което не е чак толкова голямо, съпругата ми, дъщеря ми, майка ми, таща ми, събираме се, ще хапнеме риба, ще пиеме вино, ще си поприказваме. И някъде към 9-9.30 ще приключим, защото утре ни чакат нови 4 операции. Уау, обичате ли името си?
и го обичам и го харесвам. Тоест, горд сте, че сте Николай. Горд не може да се каже, но съм щастлив, че съм Николай. А намирате ли някакъв символ в това име, вие лично? Разбира се, има. Нике е богинята на победата. Знае се в България, че всяка майка Колю не ражда. Така че аз лично си харесвам името, но харесвам и имена като Иван, Георги, Тодор, Сава. Харесвам си и моето име. Казва се, че на този ден, като се знае, че някой празнува, отиват при него и се веселят. Подаръци не се носят, но все пак. Изненадват ли ви по някакъв начин близките? Дават ли ви подаръци? Абе, хубаво нещо си е подаръка. Да си кажа, хубаво нещо си е подаръка. Да, изненадаха ме. Аз много добре така съм изяснил, че не очаквам подаръка, но когато се появи неочаквания подарък, е още по-приятно. Ще ни издадете ли така? Жена ви с какво ви изненада тази сутрин или може би по-късно ще изненадата? Сутринта жена ми ме изненада с поредната усмивка, когато се събудихме и така започна деня. А все още не съм си получил подаръка, надявам се по-късно и да го получи и него. Какво ви стимулира да работите и ви кара да вървите по пътя, който сте избрал? Казахте, че за вас работата е повече хоби, отколкото всъщност професия. Значи, аз съм пето поколение лекари. Така че в нашето семейство медицината винаги е присъствала под някаква форма. Войчо ми е лекар, война ми е лекар, братовчет ми е лекар, баща ми, дядо ми, прадядо ми. Медицината присъства. Сега аз съм щастлив, че работя медицина, която на мене ми харесва. Благодарение на покойния професор Бояджиев, който преди няма да казвам преди колко години ме взе под крилото и ми показа първите стъпки в пластичната хирургия, това се превърна в мое хоби, в мое желание, в мое ежедневие. Хората се връщат изморени от работа. Аз действително се връщам изморен, гърба ме боли, но съм и щастлив. И действително, когато хобито ти е работа, ти не си на работа. Забавляваш се. Макар, че има и доста стресови моменти. Например, това го обсъждахме преди малко. Видяхте, 4 пациенти днеска сме оперирали. Една от пациентките е с карцином на гърдата. Премахнати са и гърдите, сложени са импланти. Това си е тежка операция, която както пациента я преживява по същия начин, аз също я съпреживявам с него, защото в тази операция няма едно и едно е две. Виждате, на днешния ден един се смее и се готви да седне на вечеря с риба, с вино и с приятели, а друг стиска палци, дано всичко да е наред след тази операция. Такъв е живота и затова всички, пожелавам на абсолютно всички, със или без името Николай на трапезата си, да знаят, че дена, който днеска преживявате, е единствен и уникален. Да направят всичко възможно, да бъдат максимално щастливи, да го изцедат този ден, така че той да им е истински и пълен, да им радва душата. Защото няма утре и няма вчера, има само сега. Преди да продължим с професията в духа на въпроса, който отговорихте сега и думата Николай и името, да ви попитам за вас този ден, освен трапезата и всичко, което казахте сега, яденето на риба, не знам дали ще е шаран, важна ли е като послание? Казвате ли си нещо? Обещавате ли си, защото няма днес, няма утре, няма вчера? Не, на този ден не, но на всеки един ден се стараеме с Елвирка, защото имаме такова усещане. Стараеме се да бъдем по-добри хора всеки един ден. Понякога ни се отдава, понякога не ни се отдава и се дъниме, закачаме се за дребни битовизми и те ни спъват. Но като цяло имаме погледа върху така, това житейско кредо, че трябва да си живее достойно сега, в момента. Шаран ли ще ядете? Мисля, че не, защото ми е малко мазен. Но ми харесват тия пожелания с люспите му, с монетите в кисийката. Харесват ми, но тази година специално няма да е шаран, макар че майка ми прави страхотен шаран плакия с орехи, с всичките му миришки отгоре. Но не, мисля, че няма да е шаран. Ма ще ме изненадат, даже аз не знам. Успяхте ли да отговорите на всички поздравления, защото сигурно са започнали от сутринта?
Ами, падна му батерията на телефона, макар че го заредих съвсем добре. Падна му батерията и най-вероятно, като се прибера вкъщи, ще видя останалата част от поздравленията. Благодаря на всички хора, които са се сетили днеска за мене и пожелавам и здраве на абсолютно всички. Макар че не само здраве, всичко. Баба ми казваше, голо здраве си е жива болест. Затова пожелавам и здраве, и късмет, и усмивки, и радост, и малко тъга. Защото ако няма тъга, не можеш да разбереш какво е радостта. Така, да се върнем на професията. Има ли моменти преди началото на една операция, когато имате едно такова малко напрежение, съспенс? Чувствате ли го всеки път? Ако кажа всеки път, ще излъжа, защото при положение, че ние сме оперирали толкова много пациенти, в един момент влизането в една операция за увеличаване на бюста или една липосукция или един нос вече е доста стандартно за нас. Но тръпката я има винаги. Тъжно ще стане в момента, в който влизам в операцията и ми е все едно какво оперирам. Не е така. Когато го усетя това нещо, ще дам път на младите, нека те да го правят. Докато това, което правя, ми доставя удоволствие, ще го правя лично аз. Повярвайте ми, не ги правя нещата само заради парите. Живеем във време на нови технологии. Те се променят всеки ден. Има ли мода в пластичната хирургия и все нови и все повече нови методи, които се променят всеки ден? Ще ги разделя въпроса ви на две части. Има ли мода? Хирург, пластичен, който се влияе от модата, то е еднодневка. На него ще му видите работата и ще я познаете от съседния тротуар. Има неща обаче, които непрекъснато се развиват в пластичната хирургия. И в естетиката, и в реконструктивната хирургия. Този хирург, който е затворил чантичката си за купуване на познания, той вече е приключил. Лично за мене. Макар че има страшно много хора, които от първия до последния си ден правят една и съща операция по един и същи начин. Аз смело мога да кажа, че за доста от хирургичните техники, за да не кажа, че за всички, като изключиме така липосукцията, защото там машините действително се обновяват и са все нови и нови, за останалите почти нищо общо няма оперативната ми техника в момента и тази, която е била преди 10 години. Изпълнявате ли на всеки клиент желанията? Има ли случаи, когато ги връщате и казвате, не, аз не смятам, че ви имате тази нужда от тази корекция и затова няма да ви я направя? По-скоро, когато връщам пациент, казвам, че аз няма да го направя това нещо, защото съм отговорен пред самия себе си и пред самия него. Идвайки тук, те ми имат доверие. Това доверие аз не трябва да похъба. Аз няма да оперирам на всяка цена. Но от друга страна е много важно да усетиш душата на пациента. Най-важното е да го направиш него щастлив. Но ако това, което той иска, рискува да засегне здравето му, рискува да му създаде проблеми в бъдеще, аз тази операция няма да я направя. Вашата половинка. Тя, как гледа на професията ви и на този етап изкушава ли се по някакъв начин да иска нещо по нея да се направи ново и ново? Не, в интерес на истината Елвира не иска нищо в настоящия момент. От време на време, малко ботокс, той върши чудесни, чудеса прави ботокса. Но не съм убеден, че Елвира е голям фен на пластичната хирургия. Първо, защото в сърцето ми Елвира е на първо място, но се оказва, че в живота Елвира идва на второ място след всичките пациенти, ангажименти, грижи. Тя е буфера, който в момента, в който се пребера натоварен, изморен, с съответните си страхове, притеснения, тя е човека, който поема всички тези негативи. И какво се оказва? На дадена консултация, на която някой така проявява особености на характера, аз стискам зъби и издържам до края на консултацията, защото човека е дошъл и си е отворил душата. Мене може да не ми харесва това, но стискам зъби. А вкъщи не сме толкова търпеливи към хората, които най-много ни обичат. Това трябва да бъде променено и у себе си, и у всеки един. Добре, а когато излезете навън с приятели, с една хубава компания, не ви ли питат, аз това да си го променя ли, тук какво да си направя, не ви ли се преплитат ежедневието с работата, най-близките? Ами ще бъда максимално откровен. Знаете ли, че почти не ми останаха приятели покрай тази работа. Тази работа е като карането на колело. Докато въртиш педалите, се движиш напред и нагоре. Намалиш ли темпото,
започваш да се забавяш. Спреш ли да въртиш педалите, ще паднеш. Оказва се, че ангажимента ми с пациентите, работата в тази клиника, ние не оперираме по един пациент на ден или по двама на седмица. Ние всеки ден оперираме 3-4, 3-4. Това отнема страшно много и физически, и психически сили. Аз в 8-8.30 съм напълно изтощен. Единствената ми мисъл е да се пребера вкъщи и да си почина. Все по-малко приятели, останали са ни верни приятели, с които с удоволствие се виждаме, но те разбират натоварването, което имам. Ако искаш да си добър хирург, няма да те виждат вечерно време по нощните барове, по заведенията, по лъскавите купони, да връчваш награди и статуетки. Ще те видят в клиниката. Погледнете как ни изглежда в момента клиниката. Пълна е. Това е атестата за свършена работа. На този ден за какво мечтаете и какво още искате? Ами искам здраве. На първо място здраве. Останалите неща ги имам благодаря на Господа. Искам здраве. Искам здраве за семейството си, защото също това нещо е важно. Мечтая и за нови неща. Имаме и нови планове, които така съм сигурен, че в близко време ще реализираме много-много по-мащабно. Но работата не е всичко. Чудесно нещо е, но понеже в момента тя ме е обгърнала изцяло, в един момент се оказва, че не аз притежавам клиниката, а клиниката притежава мене. Мечтая за малко повече свободно време. На този ден ви го желаем и всичко друго, което вие самият желаете на вас и на близките ви, нека да ви се сбъдне. Още веднъж честит имен ден. Много благодаря. Аз пожелавам на зрителите здраве и късмет. Нека да бъдат щастливи, нека да се обичат, нека да бъдат обичани и нека да имат действително здраве и късмет. Уважаеми зрители на канал 3, Криси, това беше от нас, тук от кабинета на доктор Николай Георгиев. Днес на Никол ден отново честит празник на всички. А сега, колеги, към вас. Честит празник и на доктор Георгиев и на всички дами и господа, които носят имената, които празнуват днес. Хубав Никол ден на всички. Останете с програмата на канал 3 до утре точно в 4 следобед.